Сега ще измислим един кючек. Най-новия кючек! Жената с дългия крак. Ако обича да излезе, айде най-новия кючек на Роската. Жената с дългия крак, Роска. Айде! Айде, мамо! Айде! Сауър, мани! За жената с дългия крак. Айде, мамо! О, ти се казваш като моята жена, Лора. За жената с дългия крак. Аплодисменти за Лора! За най-готеното. За най-сладкото мамче, Лора. Айде, мамче! Айде! Кючека! Най-дългия крак! Шоу! Шоу! Най-дългия крак, да. Колко кларнета е дълъг. Айде! Шоу! Айде! Шоу! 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 Айде, Лора! Шоу! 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 Айде! Шоу! Майката, с най-дългия крак специално! Сей Кътчев! Драгар Кътчев! Най-добрите барабани специално за най-добрата майка Лора, Лора, Лора! Айде, Лора! Айде, Лора! Това е машина! Я чека машина! Айде, Лора! Айде! Шоу! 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 Айде! Шоу! Чак, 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 чак! Чак, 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 чак! Айде! Шоу! Шоу! Айде! Айде! Show, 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 show
Папа. Отпишу чепа.